А ви? Питаш ме защо съм тъжен и защо така ли не е. За това, че пак съм длъжен с глупости да те разсмея. Spend some time, I hear it's fine. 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 Аз лично се интересувам само от цветни диапозитиви и кожена каишка за куче. Айде, чао! Питаш ме защо съм тъжен и защо така ли не е. За това, че пак съм длъжен с глупости да те разсмея. Питаш ме защо съм тъжен и защо така ли не е. За това, че пак съм длъжен с глупости да те разсмея.